БДЖ, БДЖ. Ай, на здраве, кета. БДЖ, БДЖ. На стрес, обичам те. И сега любимия куплет. Купето беше вечно пълно, но никога не е било самото. Всеки миришеше на живота. И въпреки това, усетено. БДЖ, БДЖ. Ще има кафе там. Има кафе, чисто нов надпис. Да. БДЖ. На гарата Студен вече може да пиеш бира. Отвънка, извън гарата. От циганския квартал. Не, има една будка, не бе, не. Там къде въртито и тролията. Ще направи една будка. Това е хубава, тесен, бе. Айде, давай, билет. БДЖ. Билети, както се поведе.